Продължаваме с музика. В следващите минути ще се пренесем към летните музикални приключения на обичаните дует Ритон. Кое е шареното място, на което е сниман новият им клип и нощ, и ден? Кои са най-запалените им фенове? И как след катастрофа през 80-те променят музикалния си път? Всичко това и още много разказаха Катя и Здравко пред Станчо Станчев. Си говорим много за летните ви музикални приключения, но първо ви благодаря за гостоприемството. Наистина това е един от най-популярните дворове в България, един от най-поддържаните. На теб ли се дължи Здравко състоянието на този двор? На мен всичко се дължи. Аграрен фитнес. Да, аграрен фитнес, да. Но с земеделие се занимава освен всичко. Освен с декоративната растителност се занимава и с земеделие. Нека да те похваля. Нека да те похваля. И ден, без теб или без мен, животът все едно ще продължава. Погледнато едно интервю по повод на новия ви клип, новата ви песен и нощ и ден. Оставам с впечатлението, че ситуацията е била, Илия Ангелов ви пуска демо, Катя хареса и вие спявате. Такава ли беше ситуацията? Абе, не е точно такава, защото на мен първо не ми хареса. Не, че не ми хареса демото. Ами в един момент, понеже много се забавихме с албума, и аз бях против да включваме още една песен. Те не може така изведнъж да я запишеш. Като искаше веднъж веднага да я запишем и да я пускаме. Аз съм така. Да. Веднага искам си. Да. И такъв живот си заслужава. Освен Илия Ангелов от Диана Експрес, който е автор на музиката, автор на текста е Таня Бойчева, на аранжимента Щерион Пилидов, който е китарист от групата Ангелите на Ритон. Я ми разкажете пък за това красиво място в Луковит, на което е сниман клипа на и нощ и ден, да не се бърка с историческия парк, там са малко по-различни неща. Да. Ами снимахме го два дни, 11 и 12 юли, точно когато бяха най-горещите дни, най-горещите. И доста ни попречиха, доста ни попречиха на много неща, но все пак да. Ники Скерлев, режисьора Николай Скерлев, успява да се справи. Даже не през нощта, когато снимахме. През нощта ни нощните снимки продължиха до 3 часа сутринта. Беше непоносима жега. И си спестихме локации. Просто няма как сили и не стигни на нас и на екип. Но въпреки това клипът е много шарен. Скажете ми за това на стенце. Май пак Катя стои в дъното на неща. Катя стои, аз пак не го харесах в началото. Но накрая някак го хареса. Има едни влогъри и слава богу, че има такива хора, които обикалят и страната. И снимат такива кътчета, които даже не подозираме, че ги има в България. И така попаднах на едно момиче, което казва: ето тук, намираме се в Луковит, в Златен парк. Все едно, че е от приказките извадено. Показах го на Здравко и казах, ако имаме възможност, някога това място трябва да го заснемем в клип. Тъй като дует Ритон не творят лятно само от днес. Бих искал да ви пусна един клип и да ми разкажете с какво го свързвате. Но не искам нито ми покой. Тези кои са? Аз направо не съм мръднал просто. Абсолютно. Това, между нея и дай от първата ни плоча, прегърни ме. Ама и ти какво гадже беше? Беше. Много си мил. С какви спомени свързвате? Сега си по-хубава. Нали? Да. С какви спомени свързвате този клип? Това са ни първите стъпки. Първите стъпки с... Първия ни. С какви спомени? С много надежда, с много... С много мечти, които за щастие сме реализирали до днешния ден. Това са да имаме собствен оркестър, да пътуваме, да правим големи концерти. Най-интересното, знаеш ли кое е? Много пъти това си мисля. Значи, ние пътувахме тогава с концертна дирекция и пътувахме неуморно. Връщахме се в София, за да си изперем дрехите, да си вземем нови. Снимахме неуморно в телевизията. Страшно много се снимаше, не само ние и други наши колеги. Виждахме се с приятели,
И имахме време за всичко. И 83-та година създаваме вече собствената си група. Защо решихме да правим собствената си група? На едно турне сме в Смолянски окръг и пътуваме за Девин в дъжд. Кал. Ние катастрофираме. Да, с сладичката. Ние с пианиста с нас и вокалистката. Да. И пристигаме и влизаме в читалището. Читалището, отоплението в гримьорната е на печка на въглища, на дърва. И цялата групата да. Пристигнала преди това оркестъра на Иван Пеначански, седнали с якетата, с такова, завили се, салона пълен. И ние им казваме, добре бе, вие защо не се обличате? В това време студено, ние няма да се обличаме и така. И мен това много ме е доста тогава. И тогава направихме огромен скандал и тогава решихме си направим собствена група. Защото ако си обърнал внимание, в нашите концерти, нашата група, нашите музиканти винаги са облечени сценично. Защото е смешно ние да се обличаме лъскаво, ние да се обличаме сценично, да уважаваме публиката, в същото време музикантите ни от нас, отзад да се облече никойто както иска. Всяка нощ съня му ще идваш джама, спомен рана ти ще му бъдеш джама. Времената и концертната сцена се променят, но любовта между Ритон и техните фенове остава същата. Майка ми е доста голяма фенка на дуета Ритон. Оттам съм слушала някои песни, като по-малка, разбира се. За щастие успях да ходя на почти всичките им концерти. Всеки техен концерт остава една емоция, която просто е уникална. За 2 часа забравяш абсолютно всичко. Всички проблеми, всичко. Нямат лоша песен, както казват. Няма стари и нови, просто има хубави и лоши песни, а те са си хубави. Техните песни са си прекрасни. Слушам много концерти, на които да успея да присъствам. Искам да им пожелая да са преди всичко здрави, за да имат възможността да творят нови песни. Как ви кара да се чувствате тези думи? Еми, вълнуващо е. Естествено, че е вълнуващо. Но край на края всеки работи, за да чуе една добра дума. Даже една добра дума е достатъчно. А те тук ни обсипаха с комплименти. Аз чувствам неудобно. Между съвсем искрено казвам. Много, много си ги обичаме, защото много от тях са от различни градове и пътуват, където имат възможност. Те си взимат отпуска, да. Се дигне от София да дойде в Шумен. Пътуват до Варна. Това ни импулсира. Това ти дава и самочувствие, и желание, че това, което правиш, има смисъл за някой. Таз годишното турне на дует Ритон продължава, разбира се, с тяхната група Ангелите на Ритон. Турнето ви се казва Елате ни на гости. Кога хората ще могат да ви дойдат на гости? Разбира се, на концертната сцена. Да. Не раздавате билети тук за градинските партии, колкото и да са известни. Не, тук без билет са. Колкото и да са известни те. Продължава, значи първата част на турнето мина, сега продължаваме втората част, есената. На 4 септември сме във Варна в Летния театър, на 19 септември сме в Летния театър на град Бургас, на 2 октомври сме в спортна зала Скъптопара в Благоевград и на 16 октомври сме в Канев център в град Русе. Готвиме диск, готвиме цветна винилова плоча. И освен всичко, до сега албумите ни не са излизали на флашка, ето този ще бъде и на флашка. Не казахме смешка, не казахме. Е, смешка. Примерно, ако няма на някой, ако на някой концерт аз не забравя текста и не го сменя, това фенките го забелязват. Виж, момичетата не са го казали. Те идват и казват, защо там промени текста? Защото забравих оригиналния. Аз ви пожелавам да не забравяте текстове на следващите концерти, Катя да не пада по сцената. И много, много заредени почитатели, като тези, които видях. Благодаря. Много ти благодарим. Погледнеш залеза, наша бе нощта.